Сега сме на Попов извор с цялата група и започваме да стягаме нещата. Нали? Тече си, бе. Как, Хоги? Тече си, бе, как? Тече си яко. Тук е някакво от края на тръбата, бе. Не, от тук си. Къде съм влизал? Мина там някъде, не знам. Що не се вижда никъде, но продължим. Няма, той тук е заровен с камъни. Трябва да се копаеш. Не, бе, ти там има 3 педи разстояние. Като се отдава човека и се решили да го запушат изгода на такива опити. Не, това е запушено е от гърмежа. Има си вода. Има си, както обикновено. Не, бе. Значи водата се е качила между другото. Преди 4 дена беше по-ниско. Не стигаше изобщо до маркера. Това са му махнали, даже са му щупили тръбата.